Димитрина, здравей! Както се казва, сезонът е открит. Започвате усилените репетиции за Сурва 2023. Здравейте на всички! Да, с голямо нетърпение очакваме първи. Както знаете, след пандемията имахме двугодишна почивка, но тази година с пълни сили чакаме 1 януари да се качим на сцената на град Петрич. Това е едно от най-атрактивните неща и характерни за града. Какво ново ще предложите тази година на петричката публика? Ами тази година броят ни като участници е доста увеличен. Могат общината да очакват доста голям брой души с различни маски, различни носи, атрактивни танци и изненади. Много изненади да очакват първи. Характерните за всяка група образи ще ги има ли и тази година? Ами да, то по регламент сме задължени да имаме болен здрав нос и дявол, пепелаш. Това са неща, които трябва да притежава една група, която иска да запази петришките традиции. Кажи ни сега тук колко усилия са необходими, за да се подготвят маските, които са страшно атрактивни и трудоемки за работа? Ами доста е трудно, тъй като отнема страшна подготовка. Всичко става в годините. Започва постепенно, гради се и съответно трябва да се пази и стопанисва, за да може всяка година да изглежда както трябва, защото това не е нещо, което го изкарваш и го забравяш, а нещо, което трябва да го пазиш, защото колкото по-старо е, толкова повече ценността му е по-висока. Ти сама каза, че броя на участниците е изключително завишен. Има ли и малки дечица в групата? Имаме тази година, имаме 6-месечни, 7-месечни участници, годинки. Имаме много възрастни, както знаете, при последната година, в която се качихме на сцената, имаме и за най-възрастен участник награда. Надявам се тази година пак да ги спечелим и едно място да ни дадат най-вече. Кажи ми колко репетиции ще имате през седмицата, за да се подготвите както е необходимо? По принцип преди тренирахме 3 пъти в седмицата, но тъй като е дъждовно, студено, вече предпочитаме да наблягаме на уикенда, събота и неделя тренираме повече време, за да е по-качествено, отколкото когато е студено, децата пропускат, ходят на училище и затова наблягаме на събота и неделя. Желая успех и с нетърпение очакваме 1 януари. Много благодаря!